Уважаеми зрители, скъпи ученици и учители! Вие сте със специалното ни студио "Азбуката ни свързва", посветено на най-светлия български празник – 24 май, Деня на българската писменост, просвета и култура. В деня, когато славим буквите, езика и духовността, нека си припомним, че словото не просто е средство за общуване. То е култура. То е идентичност. То сме ние. Какво е езикът за един народ? Какво са буквите, ако не светлини по пътя към знанието? Днес ще си поговорим с хората, които пазят този път всеки ден. Учителите по български език и литература. О, учители-творци, смели войни и светци, низ цветя, с цветя без чет, китим образа ви свет, чудни сон ви роди, вие бяхте две звезди, а над нашата страна бе безбродна тъмнина. Вие запалихте лъчи, вие ни дадохте очи, пратихте ни братски зов, пратихте ни благослов. Слава, слава, пеем днес, вечна слава, вам и чест. Ние вием днес венци, вам, о войни и светци. Днес в нашето студио ще кажа здравей на един човек с главнича. На един човек, който може да те разсмее или развесели в най-тъжните или притеснени моменти. Един човек, който ще повярва в теб още преди ти да си повярвал в себе си преди това. Здравей в нашето студио казвам на госпожа Красинка Николова, учител по български език и литература в градско училище в град Мездра. Здравейте, госпожо Николова, как сте в нашето студио? Здравей, Криси! Чувствам се прекрасно в навечерието на най-светлия български празник. Какво означава за вас празника 24 май? Преди всичко идентичност. Българска, славянска. Буквите са всичко, което имаме. А словото е оръжието, с което години ти, мама, тати, баба, дядо сте изразявали всичко, което чувствате със сърцето си. Нали така? Да.
Какво е да бъдеш учител по български език и литература точно в днешно време? Това са много неща. На първо място е предизвикателство, защото влизайки в класната стая имаш 20 и различни съдби, настроения. Един е гладен, следващия е жаден, третия е разочарован, четвъртия е щастлив. И всичко това учителят трябва да обедини и да поеме по своя път в часа по български език и поредното заглавие за часа. Коя е вашата любима дума в български език и защо? Моята любима българска дума е обичам, защото може да се продължи с хиляди неща. Спомняте ли си първия път, когато сте се влюбила в литературата? О, да. Тъй като не съм добра по математика, ще кажа, че бях 9 клас. Моят господин по литература, светла памет на Георги Тодоров, ме накара не само да се влюбя в литературата, а да работя това, защото аз исках да стана журналист като теб. Благодарение на него, благодарение на неговите часове, на неговите уроци, не само литературни и житейски, аз станах учител. За да вдъхновявам такива деца като теб и много други да обичат литературата и да се заемат да четат, защото нечетящото племе е пакото. Има ли според вас още такива деца, които четат? Има. Има много деца, които четат. Доказателство е Иван Кръстник, с псевдоним Кръстник. Той е бивш мой ученик. Когато се обади, за да така съвсем неуверено и страхливо ме попита за неговата първа книга, Приключенията на Сърцатко, аз я прегледах и му казах смело напред. Вече е издал, ако не се лъжа, 3-та книга. И той повярва, че малките деца, независимо от телефоните и технологиите, могат да се върнат към книгата. Аз имам и 3-те книги и 3-те съм ги прочел. И ако не се лъжа, първата книга, скъпи зрители, е точно за това как едно дете е постоянно с телефона в ръка, как баща му се прибира, той дори не му казва добър вечер, тате, и бащата му купува едно куче, обаче детето пак не. И го записва на тренировки по футбол. Детето ходи на тренировки днеска, утре с кучето, ама пак не. Докато бащата, извинявам се, не му взима телефон и казва: ако ти днеска не отидеш на тренировка, ще те гледам утре на матча и ако не вкараш 3 гола, няма да видиш ти телефон до баба си. Ако не се лъжа, така беше. Да, точно така е. И това много ме зарадва, защото има все още такива млади, амбициозни хора, които пишат книги. Да, Иван не е професионален писател. Той не е завършил нищо общо с филология. Той просто решава, аз не обичам чуждите думи, но едно прегряване, това, което работи. Той е съвсем друг специалист и изведнъж открива словото и просто се посвещава на нещо съвсем различно. Имате ли ученик или момент в класната стая, който никога няма да забравите? Имам много такива моменти, защото имам достатъчно трудов стаж. Това са обикновено моменти, в които ти спира дъха от това, което виждаш. Последен випуск, последен учебен ден, първи учебен ден, различни ситуации през цялата учебна година, но по-скоро това са моментите, в които ти си даваш сметка, че всичко, което правиш, си струва. Има смисъл. Колко пъти сте била класна на един клас? Сега. Пак ви върнем в математиката.
Да, значи първият ми випуск в момента съм учител на син. Синът уча сега, а майката беше в моя първи випуск, когато и аз, все пак и аз съм била млад учител. Тогава беше по-трудно, но 4 випуска съм извела до сега в гимназиален етап и един в прогимназиален. Това, което най-много ме радва от всичко до тук е, че тези деца, вече не деца, големи хора, те продължават да ме търсят, продължават да контактуват с мен, което означава, че все пак съм оставила някаква следа. Кое е по-трудното? Да бъдете учител в днешно време или преди няколко години в първият ви випуск? За учителя няма трудно. Тогава нямаше технологии, нямаше подсказване, нямаше чат GPT. Всичко беше на хартия, всичко беше в книгата, децата бяха много различни. Но да, сега е по-трудно, защото много често децата са по-напред от нас с технологиите. Какво е мястото на българския език в живота на младото поколение според вас? Тъжно е да кажа, че не уважават езика, но повечето деца се опитват да бъдат грамотни, искат, четат, знаят. Това, което най-много ненавиждаме, да се пише на латиница, т.е. с латинските букви, както си чатите. И аз си имам моя думичка, когато някой ми задава въпрос в чата на шльокавица, аз не му отговарям, докато не ми напише на български, на българица. Как можем да накараме учениците да обичат литературата, особено класическата? Знаеш ли, класическа означава, вие поне си представяте много стара литература. Нещо, което не разбирате, което ви е далечно, и смятам, че ако произведенията се драматизират, ще ви бъде много по-интересно, включително следващата учебна година ни предстои отказ от романа "Под игото" Вазов. Охо, на колко години е романът "Под игото", колко е далече това от вас като време и герой, но ако ви накарам да го изиграем, ще ви хареса. Какво мислите за влиянието на новите технологии върху езиковата култура на младите хора? Точно преди да дойда, даже мисля, че го споделих, едно мнение на колегите от Института по български език, как чат GPT отговаря на зададен въпрос. Да, отговаря. Понякога правилно, но винаги трябва да се провери от човек, специалист. Защо? Защото не забравяме, че зад всяка технология стои човек. Технологията не може да съществува без човек. И се допускат грешки. Коя българска книга според вас трябва да бъде задължително четена днес и защо? Фаворит мой е "Време разделно". А защо? На Антон Дончев, защото не искам и не смятам, че българската история трябва да се подменя. Кое е по-добре? Защото аз съм гледал филма, четял съм и книгата. Кое според вас е най-добре? Филма или книгата? Защото знаем, че филмът е по книгата. Аз лично харесвам много повече филмът, защото не само си го представяш, а го изживяваш. Има реплики, които знам наизуст. Общуването с книгата е един вид изкуство, а гледането на филма, добрия режисьорски екип, актьорски, дава много повече. Самият актьор е казвал, този, който играе Караибрахим Сърчаджиев, че
Хората са го срещали на улицата и са го заплювали. Защо? Защото той се е слял с образа. Така че... Може ли да ни кажете една реплика? От книгата ли? От филма. От филма. За мен една от най-тъжните реплики беше когато Страхил погледна и попита Караибрахим. Обратното, бащата питаше сина защо е изгорил брат си и репликата беше защо си го изгорил така, сине? Да. Има още много. Да. Как бихте описали ролята на езика като пазител на националната ни идентичност? Както казах, езикът е всичко, което имаме. Може би си спомняте и в час, когато съм казала, че има 3 светини за нас. Първата е езикът, втората е вярата и третата са традициите. Но на първо място е опазването на чистотата на нашия език. Да го браним от чуждици, да браним това, което ни е завещано. Да, трябва да пазим езикът, защото на днешно време, както и сега, и говори да се приеме еврото, аз мисля, че трябва да се запази и левата, защото левът е един от символите на България. За мен. Аз не съм проверявала скоро, в смисъл като години, но във Франция има закон, според който ако употребиш чужда дума, а то си има френска, подлежиш на глоба. В България все още няма закон за български език. Единственото място, в което пише, че българският език е официален за всички институции в държавата, е Конституцията. Но нямаме закон за езика. Какво послание бихте отправили към вашите и към мен, защото и аз съм един от вашите ученици по случай 24 май? Аз много обичам децата. Не случайно съм учител и смятам, че няма учител, който да не обича децата. Първото ми послание е да бъдете здрави и да изживявате детството си без да сте залепени за технологиите. Ти си едно от малкото деца и зад камерата твоят оператор, които имат ентусиазъм, имат желание, имат умения да се развиват, да пазят езика, да правят нещо, което да остава във времето. Смятам, че това е много важно. Затова първото нещо, което ви пожелавам е да бъдете вие като деца. Просто деца. Да се радвате на детството си. А на второ място, никога да не губите ентусиазма, който имате сега, като петокласници. До дълбоки старини. Правилно ли е според вас това, което аз и моята операторка правим? То не само е правилно, то е чудесно и никога не си позволявай да имаш съмнения дали да го правя, дали да го продължавам, дали е добре, дали не можеш да бъде още по-добре. Да, всичко може, но ти работиш начало, надграждаш със всеки изминал ден. Всяко предаване ще бъде по-добро. Все пак си само на 12. До 18. Като си погледнеш записите от сега, ще ти бъде може би забавно, смешно, може би ще си казваш как съм могъл да бъда толкова наивен по-детски, но ще бъдеш доволен, защото ти си тръгнал от някъде. Това си е било твоето предаване. Гледах си първият имитация на репортаж. Бях си тогава на сел. Мога да го имам някъде в телефона. Бях си на сел и ходих на една чешма с дядо. На колко годинки си бил тогава? Ако съм имал 6 или 7. Така, т.е. почти 2 пъти по-малък си бил. Да. И микрофона ми беше една пръчка от дърво и бях сложил за ветробран
една хартийка. И на тази чешма имаше много пчели, щършели и ме беше страх да сляза, защото тогава беше много топло и те... Но ти не се отказа. Да. Ето. И сега като онзи ден гледах репортажа, така ако мога вече да го кажа, аз викам, Боже, как съм могъл да бъда такъв, да. Ето за това говорим. Аз все още си го помня. А към своите колеги учители какво ще им кажете? Единственото, което им пожелаваме здраве, защото всеки ден, влизайки в училище, каквото и да искаш да направиш, ти трябва да си здрав, за да имаш вдъхновение да го правиш. Защото без здравето нищо друго не е възможно. След здравето идва вдъхновението и успехите. Ако имахте възможност да видите и да говорите дори с Кирил и Методий, днес какво бихте им казали? Много интересен въпрос. Не съм се замислила, но тъй като делото им е свещено, на двамата братя бих казала, че има достатъчно наброй училища в България и в чужбина, които пазят тяхното име. Нашето училище е едно от тях и че делото им не е било напразно. То се помни. Ако трябваше с една дума да опишете мисията на български език, коя би била тя? Памет. Памет. Ако можехте да напишете на фасадата на всяко едно училище, не само в нашия град, но и в целия свят, кое послание щеше да е то? Аз съм българче. И силна майка мене е родила. Достатъчно е само аз съм българче. Помисли колко много неща можеш да кажеш след това. Какъв е вашият личен празник на буквите извън официалния 24 май? Моят личен празник на буквите е когато пиша за различни празници, поводи, включително не само служебни, например, за рожден ден, дали ще бъде забавно послание или ще бъде нещо сериозно. Това е моят празник, защото там аз мога да кажа това, което изпитва сърцето ми. Благодаря ви, госпожа Николова, че бяхте част от този ден, че ни бяхте на нас на гости. Сега се прехвърляме, драги зрители, към площад България, да видим как протича празникът. Там е Андреана Йончевска. Здравей, Ади, честит празник! Имаш ли събеседник и за какво служи глаголицата и какво е глаголицата? Здравей, Крис! Честит празник и на теб, и на цяла България! Аз съм тук в нашето изнесено студио на площад България в град Мездра. И в момента тече програмата. Нека много малко да ви разкажа за 24 май. 24 май е ден на българската писменост, книжовност и култура. Какво е глаголицата ли? Глаголицата е азбука, създадена от византийските духовници Кирил и Методий в периода между 855 и 862 година. За какво служи глаголицата? Предназначена е за превод на богослужебна литература за християнската църква в Великоморавия. Тя става и първата азбука, специално адаптирана за писане на славянски език. Днес в нашето изнесено студио е гост Петя Кировска, начален учител в основно училище Христо Ботев в Мездра. Ако думите можеха да променят света моментално, коя дума бихте казали първо? Обич. Коя е последната българска дума, която ви накара да се замислите и да осмислите? Деца, образование.
Ако имахте възможност да поставите литературен цитат на фасадата на всяко училище, кой би бил той? Напред науката е слънце. Има ли дума или израз, който според вас трябва да възродим в ежедневния език? Уважение. Какво бихте добавили към учебната програма по български, ако нямаше никакви ограничения? Повече упражнения по български език и задължително повече български произведения. Кой беше последният момент, в който се почувствахте горда да сте част от българската култура? Всеки ден е такъв. Какъв звук, мирис или картина ви напомня 24 май, без дори да се произнесе думата празник? Ароматът на здравец и рози. Днес благодаря ви, че бяхте част от нашето изнесено студио. Криси към теб. Да, Ди, много хубаво се получи. Всяка дума е памет, всяка дума е искра. Нека се припомним част от онези стихове, които носят силата на българското слово. Следва Пламена Петкова със стихотворението «Аз съм българче». Аз съм българче и силна майка мене е родила, с хубости блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея, всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и разна, в дни велики славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Благодарим ти, Плами, че и ти се включи с стихотворение. А сега ще продължим с още едно стихотворение. Мога да го кажа, че ще го кажа, обаче ще си поглеждам в листа с стихотворението «Букви» на Цветан Ангелов. Буквите като дечица тичат, скачат в надпревара. Ту се хващат за ръчица, ту се крият из буквара. Не играйте днес на жмичка, мои буквички добри. Ще събера аз самичка, ще ви преброя дори. Зная, всички сте 30. К, не кри се. М, не кри се. Я елате най-отпред, пред големия портрет. С вас започват имената на двамина славни братя, Кирил и Методий. С вас искам да напиша аз. Уважаеми зрители, уважаема госпожа Николова, нека никога не забравяме, че буквите са нашият щит, път и нашето бъдеще. Благодарим на всички учители, които всеки ден вдъхновяват, просвещават и запалват любовта към Словото. Честит празник, България! Честит празник, Мездра! Нека Словото ни свързва днес и завинаги. И запомнете, азбуката ни свързва. Без азбука не можем. Без азбука не сме народ. Бог не праща ли дъжд еднакво на всички? Същото и слънцето не грее ли за всички? И не дишаме ли всички еднакво въздух? И как вие не се срамувате, като признавате само 3 езика и като повелявате всички други народи да бъдат глухи и слепи? През есента на 863 година император Михаил III изпрати философа Константин и брат му Методий при великоморавския княз Ростислав по искане на княза. Тяхната мисия беше да проповядват Словото Божие на славянски език и да създадат нова писменост за новопокръстените народи. Когато философът разбра за отговорната задача, 72 дни премина в уединение, молитва и пост.
скоро Бог послуша молитвите му и му откри да състави новите букви. И философът започна да изписва Евангелието. В началото беше Словото. И Словото беше у Бога. И Бог беше Словото. И светлината свети в мрака. И мракът я не обзе. И Константин, Кирил философ, заедно със своя брат Методий, създаде първата славянска азбука. Глаголицата, която беше дадена отгоре. Първата буква беше наречена Аз и в превод от прабългарски означава памет. Образът на кръста напомняше за свещения произход на новата писменост. А основните форми, които съставяха буквите, бяха триъгълникът, кръстът и кръгът, символи на Светия Дух, вярата и обединението. Буквите образуваха скрито послание на светите братя към народа. Преведени на съвременен български език, то звучеше така: помни буквите, учи да говориш. Добре е да живеете здраво на земята. И още, бивайки хора, мислете за нашия Бог, чиято същност е покоят. Божието Слово, твърдо който произнася, ще лети смело като герой и него червиите няма да го ядат. Глаголицата постепенно е заместена от кирилицата. Азбука, създадена в Преславската книжовна школа в началото на X век от учениците на Кирил и Методий. Сава, Наум, Ангеларий, Климент и Гораст са прогонени от Великоморавия и са поканени в България от княз Борис да създадат азбука, сходна на българския говорим език. И нека всички помним тази история и бъдем благодарни за великия дар, който ни е даден чрез братята свети Кирил и Методий и техните ученици. Нашата писменост е с божествен произход.